Победих го на играта на... Само да кажа, аз тук бях. Аз когато дойдох на тази стая, видях в шкаф, аз видях само този. Не видях си има друг и видях тук да се скрия. Тук е герадам. Тук е герадам тук. Тук е герадам тук. Къде е герадам тук? Ти къде се скри? Не. Къде? Тия? Ясан. Ханзар, Андре герадам тук. Бога. Ханзар. Буквално те намерих за. Аз те намерих за. Айва. Не намерих. Аз победих. Така, че даже и после... Чакай, брат. Сега си ти наред да спиш. Кой? Ти да спиш? Аз да спя. Аз ще спя. Аз ще спя, брат. Криса. Добре. Добре, брат. Тако ще спи, само да ви кажа, тако ще спи. Ще бъде до 70. Започва. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 70. Първо ме приятел ще бъде до 10. Още 10, 73, 2, 74, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Така ми приятел ще бъде до 100. Ще обръдна капа, само да ви кажа хора. Така да знаеш, аз бях до... Сам да ти кажа до 100. Туалетната може да буди. Никой ли се спи до туалетната до сега? Така е много добър, сам да ви кажа. Така е, майчи горе, аз мислята е там е горе. Защото той е най-добрият. Така ми е приятел. Той е много добре се спи. Може да буди тука. Нали? Аз знам не може да буди, да? Тук не може да буди.